Здравейте, аз съм Алесия от Латина, Италия. Как се приемат европейските закони в Съюза? За разлика от в самите страни членки, в Съюза само Европейската комисия може да предлага директиви или законово обвързващи регулации. Нито отделните държави, нито Европейският парламент имат тази власт. Но тези предложения не се появяват от нищото. На практика, Европейската комисия изслушва мненията на различни части от Европа, които са за или против създаването на нови закони. На този етап евродепутатите участват активно. Те често приемат препоръки. От 2012 европейските граждани могат директно да поискат нов проектозакон. За целта трябва поне 1 милион европейски граждани от поне 7 различни страни да подпишат петиция. След като изслуша всички страни, Европейската комисия представя своя проектозакон. Това е началото на дълъг процес, който отнема между 12 и 18 месеца. Проектът се изпраща до Съвета на Европейския съюз, който представлява страните членки, и до Европейския парламент, който представлява гражданите. В 80% от случаите, двете институции имат равна власт. Това е обикновената законодателна процедура. Те не правят закони за щяло и нещяло. Съюзът може да създава закони за околната среда, селското стопанство, транспорта. Списъкът става все по-дълъг. Но страните имат абсолютно право на вето по въпросите за социалната политика, данъчното облагане, външните работи и отбраната. Но да се върнем към проектозаконите. Преди да бъдат приети, те трябва да преминат през институционалната машина. Съветът на Европейския съюз и парламентът след това изменят проекта, в зависимост от своите интереси и интересите на мнозинствата. Но страните и евродепутатите рядко се съгласяват от първия път и се налага да преговарят. Има две възможности. И така, двете институции постигат компромис и проектозаконът може да се приеме след гласуване от евродепутатите. Или няма съгласие и трябва да продължат да преговарят. Ако преговорите не успеят от първия път, часовникът започва да отброява и трябва да се постигне споразумение до определена дата. Ако несъгласието продължава, проектозаконът директно пада и цялата процедура трябва да започне отново. Но на практика това се случва много рядко. Ако се постигне споразумение, новия закон на Европейския съюз се приема официално и всички страни членки трябва да го прилагат. Или почти всички. Понякога някои страни членки са изключение. Ако страните членки не го спазват, Европейската комисия се намесва отново. Тя може да даде жълт картон. Ако се случи отново, Европейският съд поема случая. В най-лошия случай държавите могат да бъдат наказани с големи глоби. Но това е друга тема.